Давай, почвай. Сега ще ви нарисувам като аборигени. Кажи Задников. И ще има малко така, малко танци като обърнете се, обърнете се, обърнете се, малко по-към мене, малко по-към мене, Не те бе. по-към мене, обръщай се! Ма не само по гърба, че що след ти няма и сами. Самите двамата ще търкате патлата си обанята. Не гърба! Обърни се! Ела така. Обърни се. Отсъра! Отсъра! От, чакай, че изкарвах моливчето. Сега ще те правим вожда на племето черния чайник. Чакай, тук няма цвят, дай ба, мама. Карвано, той ми пръчката, Няма цвят тук. Една пръчка вземи, бе. Така. О, и нямате право да самите, докато не свърши играта. Той вземи, бе. Чакай, не дей бърза, не дей бърза. Дай косичката, баято ми. Не косата е, глупак. Аборигени ще направя! Идвайте тук, седят тога, знаеш. Идвай тук! Тука! Всички тука! Тук обърни са! Така, ще ми се правиш ти, Не косата ли? Не косата! Ела тука! Ела тука отпреди! Айде, абориген да сънчи! Айде, изчезвайте тука! Нямате право да се къпите, докато не свършат игрите. Заснели ги аборигените.